Виж са, аз знам 5 езика. Живяла съм в Иврит. Той учи избожещо, коя изглежда най-добре тук от всички. Това не подлежи и на коментар. Затова искам мъжът у мен да е много начетен. Искам да е old money style. Лора Пиана, да ми купува по 150 хиляди долара квадратни апартаменти в Лос-Анджелес, защото, както може да предположите, от мен по-умна няма. Аз искам мъжът до мен да е много умен, изискан и богат, да може да ми предоставя всичко каквото поискам и желая. Ама коя си ти, че да разговаряш така с мене по този начин? Нито може да се мериш с интелекта ми, нито с класата ми, нито с моя умствена издал багаж, памет и така нататък. Въобще аз не знам къде си тръгнала да се буташ с мене. Въобще ходи малко и прочети някоя книга. Смисъл, много ти е беден речника. Бах ти селенките. Ей, толкова не мога ми стъпат на визията, тръгнали се сравняват с мене.